Който пък желая да си открие лицето и леко да е прибрана, в същото време пусната косата, просто отделяме най-горния сектор. Ще го захванем за малко с една щипка. А тук покрай лицето го сресваме единия кичур, притегляме назад към върха на главата и с една фибичка може да фиксираме. Взимаме още една, за да стане още по-здраво. Може да пръснем малко лак за коса, за да загладиме хубаво областта покрай лицето. Също нещо ще направим и от другата страна. Тези фибички после ще ги скрием, когато пуснем косата, която прибрахме с щипката. Пак фиксираме с лак за коса. След което ще пуснем горната коса, която ще топираме сектор по сектор, за да се получи малко по-голям обем. След това пускаме кадричките, те скриват фибичките и вече сме с различна визия от първата. Топираме кичур по кичур, без последния, който е на бритона, за да не се вижда топираното. Може да фиксираме с спрей. Топираме и последния кичур. Хубаво оформяме обемчето. Пръскаме спрей. И сме готови да скрием всичко с последния кичур на бритона, който ще го пуснем отгоре върху топираното. С помощта на пръсти или четчица разресваме и оформяме. За по-голяма сигурност може да сложим няколко фуркетчета. Ето, примерно тук. Довършваме пак с спрей за коса. За да още по-здраво. И вече сме готови с втората визия. Леко небрежна, прибрана, в същото време пусната коса.